Здравейте, скъпи раци! Това е вашата прогноза за месец юни. Един месец много важен за вас. Аз съм Татяна Добрева и съм холистичен астролог. Ще ви разкажа накратко за най-важните аспекти през този месец. Месец на лятното слънцестоене, когато слънцето, преминавайки във вашия знак, ще имам един силен магичен ден и ще започнем официално лятото. Важен месец за вас, защото ще имам един много хубав ден. Изключително късметлийски, ден на щедрост, на изобилие, когато Венера и Юпитър ще се срещнат благодетелите на хороскопа. Във вашия знак точно, на 9 ще се случи това и до 13 вие ще имате много късметлийско време, но не означава, че преди това и след това няма да имате такова. Но изключително силна концентрация на щедрост, на изобилие, на много силен финансов също така аспект. Въобще доста хубав ден за вас. Още събития ще има, освен наистина важната ингресия на Слънцето в Рак. Юпитър също ще смени своя знак в края на месеца и цяла една година ще се намира в Лъв, ще напусне вашия знак, но пък ще ви носи много добри финансови възможности цяла една година. И също така Меркурий ще премине в Рак в началото на месеца и ще стане ретрограден, ще се задържи доста дълго във вашия знак, чак до месец август. Затова ще разкажа също подробно, но неговата ретроградност, поредна за годината, започва именно в края на този месец. И така, сега ще ви кажа съвсем накратко аспектите, акцентите, ще намерите датите отдолу, ще намерите важни видеа и информация за тези от вас, които се интересуват, но всички, които искат да знаят повече за звездния трафик, Patreon е пространството, където ви информирам за всички аспекти и за цялото звездно влияние през месеца. Също така това е пространство, където може да намерите още други неща. Искам да направя едно уточнение, че само на моя сайт може да заплатите за лична консултация и там да получите изключително точна, адекватна информация за всичко, което справя и за мен, и за моята дейност, тъй като в социалните медии, специално във Facebook страницата ми е рестрикната, астрологичната ми страница, и също така няколко пъти фалшифицирана, открадната, въобще там информацията. Проверявайте на сайта ми, защото може и да има грешки, особено с ретроградния Меркурий. И да ви благодаря, че се включвате в ритуалите, да ви благодаря, че гледате видеята. Ще се радвам да се абонирате за канала, за да може така да подкрепите и това, което правя. Аз го правя за вас, за мен е голямо удоволствие, но пък много ме стимулират вашите лайкове, прекрасни коментари. Благодаря ви, разбира се. Ако страницата расте, тя ще достига тази информация до повече хора, на които ще бъде полезна в някакъв момент от живота им. Така че ви благодаря за това споделяне. И също така ритуалите може да се включват всички в тези ритуали. Те не са обвързани с никакъв абонамент и нямат нищо общо под формата Patreon. Това са съвсем различни неща. Така че всеки може да избере къде да се включи, къде да участва. И за всички, които желаят повече, има такива възможности. Ще се радвам да се видим на живо и в лайфите, които правя, в медитациите и в ритуалите, разбира се. Отново ви благодаря и се радвам, че сме заедно. Продължавам с информацията за месеца. Месецът започва с пълнолуние. Пълнолуние, което имахме на 31 май. И този месец също започва, с пълнолуние. И първите 2 седмици ще бъдем под въздействието на това пълнолуние в Стрелец, което попада във вашия 6-ти сектор на работата и здравето. Искам да направя това уточнение, че още на 1 Меркурий ще премине във вашия знак, по-късно ще стане ретрограден, той ще премине в знака Рак на 1 юни, но под въздействието на това пълнолуние, за което ви казах, много вероятно е да получите някакви вести, които ще бъдат важни за вас, като разкриване на нещо или информация, която ви е много необходима. Тъй като пълнолунието винаги се свързва с изясняване на някакви неща и с кулминация, с може би завършване на някакви процеси, така че може да известия са свързани примерно с приключване на нещо или с някакъв важен документ, който ви е необходим. Може да имат отношение към вашите отношения, лични, партньорски. По първи дом това може да засяга вашето тяло, може да засяга вашия външен вид, визия. Ако вие сте кандидатствали за работа или искате да кандидатствате за работа. Пълнолунието, 2 седмици от пълнолуние до новолуние не са най-доброто време да стартирате нови процеси, но тук става въпрос, кое е нещо, което е много важно и значимо и ще го правите за първи път и искате в дългосрочен план то да се развива, тогава енергията на тези 2 седмици не е най-добрата за това.
Но разбира се, ако имате нужда от работа, може това да е свързано с някаква новина, известие, да освети по някакъв начин тази тема и вие може да стартирате този процес, защото през месец юни, в края на месеца, когато Меркурий е ретрограден, не е добро време да започвате работа или да стартирате каквито и да е нови процеси, тъй като по време на ретроградността на Меркурий нямаме достатъчно енергия да се развият тези неща и обикновено е време за така пауза, много бавно, много объркано. Така че вижте какво ще дойде до вас в началото на месеца, но до август месец Меркурий ще остане тук, така че ще имате време да преразгледате всичко важно за вас, всичко, което има отношение към вас самите, към работата ви, дали ще е местоживеене, дали ще е вашето здраве. Между другото, пълнуването ще ви даде възможност също така да вземете решение свързано с вашето здраве. Възможно е да има някаква операция и вие да назначавате съответно там дати или да имате срещи с лекари, специалисти, да се изясни някаква ситуация или да завърши някакво лечение. Възможно е да вземете някакво важно решение, касаещо вашето здраве или вашата работа. Възможно е да приключите с дадена работа или да завършите някакъв проект, който примерно сте подготвили, нали, нещо служебно, което завършвате сега. Може да е свързано с режим, който сте провели и сега да видите резултати от него. Може да е нещо, което 6 месеца преди това сте започнали, тъй като в този сектор имахме новолуние в Стрелец. Може да видите какво сте отбелязали, ако водите записки и си пишете желание по новолуние. Там във вашите тефтери отбележете какво и колко се е случило, защото може би резултатите ще бъдат доста видими и силни. За хората, които са в такъв процес, разбира се, но иначе вие може да започнете диета, детокс. Това е време за изчистване. Когато имаме пълнолуние, тези 2 седмици ще бъдат много важни да разчистите и пространството около вас, но да се погрижите за вашето здраве, така че не е изключено да завършите от една страна някакви процеси, свързани с служители, може да освободите служители, които не са ви нужни, може с колеги някакви неща да завършат. Ако имате примерно някакви отношения, може да има там промени. С домашния любимец, ако имате също някакви ситуации, които да се изяснят и да... Или пък с ваши хора, които ви помагат за дома, примерно някаква битова ситуация, също може да намерите решение, може да завършите тази ситуация в рамките на тези 2 седмици. Това ще бъдат така доста водещи теми. От друга страна може да получите много вести, както ви казах, документи, известия, всякакви идеи. Може да имате много бизнес идеи в първи дом, докато е Меркурий. Може да е свързано с такива, но той в рак е много обичив, много чувствителен, много сантиментален и доста интуитивен. Така че вие може да имате някакви много силно интуитивни, примерно, ваши прозрения. Тук логиката не е много добре да се водим по нея, докато Меркурий е ретрограден. И докато Меркурий е в рак изобщо, пък когато стане ретрограден, още по-силно ще се обърнем навътре към себе си и ще е хубаво да изследваме много неща и да се доверим на вътрешните процеси и съответно да направим нещата по един по-хубав начин. Ретроградният Меркурий винаги ни връща към нещо старо, да го подобрим, да го поуправим. Или да подновим някакви неща, да завършим с ремонт, много често свързано. Той ще бъде ретрограден, както ви казах, в края на месеца. Сега по първи дом, това нали, в началото на месеца може да са всякакви идеи. Така че вие ще разгледате много неща, които ви касаят лично и които в момента са важни за вас. На 4 и 10 се случват 2 трудни аспекта. Меркурий прави аспект първо с Нептун на 4 и този аспект е доста, така може да бъде неприятен, като илюзии, самозаблуди, въвеждане в заблуждения, измами, лъжи. Бъдете много внимателни, проверяйте всичко, което стига до вас, тъй като той се намира, Нептун се намира най-високо в вашия хороскоп и може да е свързано и с работа, и с някакъв важен разговор с началници, с някаква ситуация, която е примерно неясна, може да се още повече да се замъгли, още повече да има някаква нали, ситуация, която е да ви въведе в някаква самозаблуда. А на 10-ти и също внимавайте кой какво ви говори, наистина и проверявайте. Да, на 10-ти с Сатурн, това са пречки, възможно е да има пак важен разговор или среща с човек, който е авторитет по някакъв начин, но този разговор може да бъде труден, може да има пречки свързани с получаване на някакви документи, с повишение, примерно, може да трябва нещо да се забави, с покупка, да речем някаква важна сделка също може, изобщо с някакви неща свързани с вашата кариера, с
вашия статус, някаква цел, може би няма да може да достигнете, репутация също. Тук по 10-ти сектор този аспект е труден. На 10-ти в тези дни просто не предприемайте някакви много важни, да речем, срещи или неща, които искате да имат добър резултат, може да е трудно да бъде постигнат. И ще намерите, тези трудни аспекти под това видео. Между другото, месеца е хубав. Има доста по-позитивни и много по-приятни аспекти, като изключим ретроградния Меркурий, но това вече не е толкова неприятно като усещане, когато човек е подготвен и знае, че в тези няколко дни, докато планета се движи назад, добре да бъдем по-внимателни и по-бавно да правим нещата. На 9-ти обаче е хубавия аспект на двамата благодетели, малката благодетелка Венера и големия благодетел Юпитер. Това е просто невероятен късмет, щедрост, изобилие. Изключително силен, между другото, ден за брак, за важна сделка, за подарък, за някаква покупка, примерно. Може да е свързан, този подарък може да е свързан с вашето тяло, не е задължително това да е някакъв материален или финансов подарък, въпреки че това е много силен финансов аспект. Но във вашия първи дом той може да касае и вашето тяло, и вашата визия. Може това да е едно прекрасно тяло, за което, да речем, се трудили с режим на хранене, с спорт и занимание и така. Може да си купите нещо красиво, като да смените, примерно, вашия стил. Може да е някакво събитие, примерно там сватба или кръщене или нещо семейно, нещо, което свързано с вашата фамилия, род, дом може, разбира се, може да е покупка на дом, може да е работа. Също така много добре платена. Може да е важна среща, любов. Просто прекрасен е този аспект и наистина в дните около него може да има много хубави събития. Венера преминава в Лъв, във вашия финансов сектор се настанява, където по-късно ще дойде и Юпитер и ще остане там цяла година. Така че това е изключително силна позиция за финанси, може да е свързано с предложение за нова работа, по-добре платена. Тук побързайте, защото на ретрограден Меркурий, както ви казах, не е най-удачното време, но пък ако ви трябва работа, естествено, че няма да чакате Меркурий да се обръща напред-назад, но имайте предвид, че просто най-вероятно няма да е задълго, да речем. Ако това, което почнете на ретрограден Меркурий, ако нямате избор да изчакате, то вероятно е необходимо да минете през този процес. Но Венера във втори дом ще ви дава наистина, това е силна позиция за Венера, тя управлява този сектор, така че финансово, здравословно и подобрение на здравето ви, и добро самочувствие, самооценка, висока, ресурси нови, може би някакъв талант творчески, доста добър аспект за доходи, енергия, разбира се, премия, много силна енергия и когато човек се чувства добре, съответно и неговото енергийно състояние е така на висота и може да бъде не само работоспособен, не просто да ви харесва това, което правите. Венера е избора с сърцето, Венера е свързана с любов, с хармония. Във втори дом това е много силен енергиен дом, който има отношение към вашето състояние и това ще покаже всъщност и дали вие приемате изобилието и вашата нагласа ще определи и вашите финанси. Така че доста хубав е този транзит за вас. След това имаме новолуние на 15. На 15 новолунието в Близнаци, което новолуние попада във вашия таен сектор, 12 дом. И сега този дом наистина е доста интересен. Той не е дом, където да проявите да имате много силна активност в социален, да речем, план. По-скоро това е сектор на уединението и понякога може да бъдат разкрити някакви тайни, може да имате някакви мистични сънища преживявания, защото това е точно такъв сектор. Новолунието тук може да ви даде един нов поглед върху, примерно, вашата работа по себеопознаване. Може да започнете някакъв такъв, да речем, терапия, курс, обучение. Може да е среща с някакъв специалист, дали това ще е езотерик, като примерно таро, астрология, нумерология или въобще всеки, който може да ви отключи, да ви открехне тази врата. Или с психолог може да е терапия или с друг специалист, от който имате нужда, но може да започнете някакъв такъв процес от една страна. От друга страна може да е пътешествие. Много от вас на това новолуние може да имат възможности да пътуват далече зад граница, може да започне процес свързан с емиграция,
с подаване на документи за виза, примерно, или някакви. Но пак побързайте, защото до 25 е хубаво така, да стартирате новите неща, защото после Меркурий забавя своето така темпо и обръщайки се назад, не е добро време да стартирате такива процеси, както вече ви казах. Така че новолунието в 12 дом може да е свързано с подготовка някаква. Може да започнете някакъв процес, за който да се подготвяте и той може да има отношение към имиграция, както казах, или към някакви пътешествия, хотели, далечни пътувания, далечни така земи, круизи, благотворителна дейност, работа в болница, работа в чужбина, нали? Това могат да бъдат такива теми. Лечение също така може да започнете, нали? Не е изключено. Обучения по рейки или някакви други такива по-езотерични практики. Така че да, това е доста интересен дом. Той е свързан с разчистване, с миналото, с освобождане, така че вие може да влезете в някаква такава енергия, от която имате нужда, за да се обърнете към себе си, да се подготвите за новите неща, които пък следващия така месец ще бъдат свързани с вас като ново начало, тъй като ще имаме вашето новолуние. И така, на 21-ви за новолунието ще направя видео допълнително ритуал, ще има и томбола в Инстаграм, така че там също може да погледнете и да спечелите примерно безплатно участие в ритуал по писане на желания. Не пропускайте да пишете своите желания, доста мистичен сектор е. И за пълнолунието ще направя, и за новолуние, и за пълно, както ви казах, да, ще правя ритуалите, но сега преминавам към лятното слънцестояние, 21 юни, деня, в който започват и вашите рождени дни, така че ви пожелавам прекрасни такива празници да имате, прекрасни преживявания с вашите близки и най-вече една много хубава година за всички, празнуващи своите лични празници, рождените ви дни. С настъпването на Слънцето във вашия знак се случва и това мощно събитие, лятното слънцестояние, много силен магичен ден. Използвайте го, бъдете в настроение, бъдете в прекрасно състояние, радост, щастие, късмет. Накъсметете си, манифестирайте си всичко, което желаете. Много хубаво време за вас и много силен, наистина магичен ден. Да направите своите ритуали, да съзрете с енергия за следващите 3 месеца, защото това е един от 4-те изключително силни дни в годината. Когато Слънцето премине във вашия знак, може да почувствате прилив на енергия и наистина да се настроите. Така, буквално може да усетите как ви се повишава енергията и да започне едно много хубаво време за вас. Марс обаче на 28, преминавайки в Близнаци, той ще отиде във вашия 12 сектор, откъдето Слънцето вече излезе, но Марс в 12 дом също е свързан с подготовка, по-скоро не с лична изява, а по-скоро с поглед навътре към себе си, с занимание, с някакви езотерични неща, както ви казах, медитация, всичко, което по новолунието е като тема, но тук с Марс може да е нещо, към което да се върнете, защото на следващия ден Меркурий тръгва назад, нали, става ретрограден, но в деня, в който Марс преминава в Близнаци, Меркурий вече е стационарен. Така че не е изключено някакви неща да така достигнат до вас, с които сте занимавали вече и сега по време на ретроградния Меркурий и Марс във вашия 12 дом, да преразгледате много неща, да се подготвите за нещо. Може да е тайно, без да искате да афиширате, без никой, нали, да знае дори какво правите. Може да се вземете с някаква такава работа, примерно, или да пътешествате. Може пък да... Обикновено на места, където вече сте били. Когато Меркурий е ретрограден, се връщаме на някакви места. Но да, доста благотворителност може да се занимавате с всякакви медитация, йога, всичко, което е езотерично учение, някакво може да се върнете да преговорите някакъв курс, примерно нещо свързано с интуиция, с езотерика, астрология, медитация, психология, към някаква терапия също може да се върнете. Марс е много активен, нали, в смисъл такъв, той е енергия, сила, личната ни воля, но в 12 дом това не е дом за самоизява. Напротив, това е дом, в който по-скоро нещата задкулисно някакси и по-осъзнато като поглед навътре. Така че, ако не се занимавате с себеопознаване, вероятно ще имате желание да пътувате. Или да се занимавате с някакви въпроси, касаещи миграция. Също може да се подготвяте за такова
събития, но най-важно е да се освоите, да се пречистите. Може да изчистите пък дома си, живота си от всичко излишно, докато Марс е там и ретрограден Меркурий също ще ви съдейства за това. На 29 се случва ретроградността на Меркурий и тази ретроградност, да, силно ви касае, защото във вашия знак ще се случва, така че нищо ново не предприемете, не започвайте нищо, но този ретрограден Меркурий може да бъде проверка на вашите отношения. Също така имайте предвид това. И до август месец ще се случат много неща, които да преразгледате и да ви върнат назад, но някои може да се забавят, да се пообъркат някои неща. Ще направя видео за ретрограден Меркурий. Нищо ново, случва се 3 пъти в годината, така че не е някакъв прецедент, но е време, в което да бъдем по-внимателни и да знаем, че по-бавно, като действаме, нещата ще се случат по-добре. И да поуправим това, което има нужда от поуправяне. На 30 Юпитер преминава в Лъв, както ви казах, това е прекрасно за вас, защото преминава във вашия втори сектор. Финансов, енергиен, ресурсен, сектор на ценностите. А Юпитер е щедра планета, свързана с изобилие, с благоденствие, с разширение. Така че мислете позитивно, бъдете наистина в много хубаво енергийно състояние, за да може Юпитер да ви носи още по-хубави неща. Ако Юпитер, примерно, той влияе тогава, когато човек е на необходимата чистота, защото ако вие сте в страх, Юпитер ще разшири този ваш страх, ще го направи още по-силен. Действието на планетата е такова, че това, което има вътре във вас, то бива подложено на това разширение и надуване като балон, буквално понякога Юпитер действа по този начин. Така че, ако вие не можете да справите с вашето его, Юпитер може да ви донесе доста трудни ситуации. Но пък в Лъв това е много щедро и много талантливо време може да бъде за вас и с някакъв ваш талант вие може да имате много добра възможност да печелите. Така че може да е свързано с бизнес, може да е свързано с продажби, с много по-добра работа, като по-добри условия за работа и по-добри условия ще да печелите. Ще направя видео за него, но като цяло е изобилие, така че късметлийско ще бъде за вас това време. И на 30 също така е пълнолунието в Козирог. За него обаче ще ви разкажа в следващите видеа за юли, тъй като то ще действа първите 2 седмици на юли. В последния ден от месеца обаче не е изключено да се разкрият някакви важни неща, свързани с вашите партньори, някакви тайни, да приключат някакви неща, тема за развод да излезе, въобще отношенията, личните, по принцип 7-ми дом е свързан с брака, но и с всякакви партньорски отношения, работа с клиенти, така че там ще има някаква яснота и резултати. Доста силен сектор за вашите отношения с другите, с тези, които са важни за вас, с които имате по някакъв начин обмен на енергия. Така че в края на месеца може да има по това пълнолуние и някакви такива ситуации и изяснявания. Аз ви пожелавам един прекрасен месец с много хубави събития. Бъдете щастливи и до нови срещи!